Здравейте, пичове, аз съм Скоти, това е Counter-Strike Global Offensive, a.k.a. Мартин, нали? И това е първият ми клип за... колко съм тъп, BGV България. И сега ще си пайна някой... Защото мисля, че... Как това не е достатъчно? То пича в кандидатството. Да, не трябваше да мъкнете. Пах! Не трябваше да се дава толкова сбавянето на айтемите. Съжалявам, че съм... Значи гответе се за много Rage Quit. Сега в момента се държа като някакъв професионалист, иначе съм голям репарт с CSGO. И сега трябва да сложа ланчето, защото то ще ме донесе късмет. Не обичайте. Винаги ми носи късмет това ланче, надявам се сега да ми донесе късмет. Нали като вземете играта от Технополис ви дава едно ланче, много лъчвам. То съвсем обикновено пише логото на CSGO и CSK работи. Да, бе, яко си е. Да. Като пича нещо кампи. Кампи яко. Ама май нещо не се сеща, че ще мине оттам. А не ма минал тук. Админ. Сега да няма победни. Той пич пак последнеш. Една хата. Дева! Не можа да дефюза. Губиме. How to buy. Вече 7-5 седмичка си. Не е пълното нещо. Да взема един флашбек, който ще го тролна. Това е бано оръжие, много е бано. Имам пинг хора, да. Мани! Дева! Страх се. Това ланче не ми носи много късмет. И сега ще скипвам клипа, защото имам определено време, нали, за клип. Нали, защото много ми лагва от това. Имам пред не, че ми лагва, ами хард диска ми е малък. Само 1 терабайт. Не етап се. Просто в Рапса не ми даде да снимам повече клип от 15 минути и затова ще скипвам. Те също ще биха ми по-скипвам. Как бе, бата, запомни бе тя внимание. 50, това въобще не мога да вярвам. Но все пак. Defuse kit, motherfucker. Be right. Go flat. Добре, това е джакът. Отивам към бето, тия са на бето. Хиляди пък също. Абе, пак това съм аз, бе. Не бати ме умен. Съжалявам за лага. От време на време има дроп в фокуса. Защото съм на мак за графики. То те е бомбата педерас. Дебто е на хубава. То ще му взема 5,90-ката. 5,90-ката, буклук. Фанах се кюла, мафака.
Това ми носи късмет. Само с 50 ще цъкам. Ей! Матч поинт. Вау! Това е бат спамващото оръжие. Това може да спамваш цял ден с него. Имам пинг, много хора, много съм. Това ще му вземем. Да, също няма да вземем. Дева, той е хубав скин. Въртябните микрофон, да. Не. Почва се, букуците почват. Почват. I don't speak the guy I don't speak Bulgarian. Please shut up. О, убил го този раз. Съжалявам за лажа. Уби го и това, бате. Дали ще взема нещо? Не. Искам да дъста. Защото ме харесва. Ще се върнем, когато сме на дъста. И ето на дъст 2 тия отново почват да говоря. Ще се взема. Аз имам този скин на сам Диан на ПВС пасичката, ама мисля, че взема Дезертиго, защото с Дезертиго си бе доста по-лесни хетове. Видео. Май, удари мовата. Сипама, педрас. Мамка ти деба. Please shut up. Thanks, man. Това не ще тъпва шелца. Ето М59-ката е пълен буклук, баце. Майка ти, Ей, дай се. Дай. Бунаша, браво. Thanks, man. Аз няма си взем никакви, за да се върна малко пари. Те откъде имате пари за таймка? Това не ли? Ама на първо място за това имате пари.
Плащате за мене, мамичката ви. Бах ти майката. Това не видях, къде ми дойде. Ага, ще го убиеш на ВП. Доте ще умре. Той ги засили всичките с някаква ебано оръжие. Сега ще ги кампи на ножка. Ай, кажи ми, че имам поне 4 капари. 5 капари е, това те искам, бе. Взема една МК. Обаче може ме кефи. Не знам за какво съм авто завишка. Майка му, бате! Не мога аз тъмън да си върна оръжието само биш. И ще върна когато когато съм жив. What the fuck. И ето ми то, когато ми спана с пресън той. Много пистолет. Имам пинк. Аре бе, бате, така са с Desert Eagle. Бати, як е скин на калашката. Майко, бати готиния скин, човек. Баси яко. Бати. Ха-ха! То скин на кеф, нищо само. Да е много се. Игъл си имам, всичко си. Това не е на добре. Дева! Ха-ха, фана си скин на игъла. Бати кефа. И бати кефа. Съм хода на Desert Eagle, защото съм абсолютно нормална. Тук са. Много ме стресна. Бат се, му ще я го кюна. Колко са? 0-4. Аз съм най-добрия, бе. 3 на 3 сме. Окей, още един рунд ще играя. Ще привършвам това, защото наистина много дълго става. Тук ще активам на ВП. Смолкуите, вреде. Мамо, къде са на гъта хазбен, майко? Това се мръдни са. Бате, тук какво прави, бе, бате? Какво прави тук, бе, бате, са?
Ти ба! Не, майко, где е много пеца, бе. Това да имаш нула пари е готино, само админа не има нула пари. Не бати. И ще се върна, когато почна. Убих. Убих ме. И то само по педерас. Защо ли се очудвам, че бомбата е плантната? Окей, сега джаста отбайваме. Ще ми 1000 пари. Мале, как може да си дропнеш аудиото? Какво да. Бате! Да, това беше надявам се този клип да ви е харесал. Това са малко килове, но постепенно ще почне да се добра, защото всеки ден ще продължавам да играя тази игра. Надявам се ви е харесал Curtis Round Global Offensive и това беше